Политическа партия Има такъв народ представи своите кандидати за народни представители за област Добрич. Водач на листата е Александър Александров. За мен е голяма чест и ще направя всичко възможно, разбира се, с колегите от областното ръководство, да се представим добре. Александров е депутат от Има такъв народ в 45-то, 46-то и 47-то народно събрание. Офицер от българската армия, полковник с дългогодишна служба и съм бил заместник-председател на комисията по отбрана. Заместник-председателят на партията Тошко Йорданов заяви, че Има такъв народ няма да промени поведението и целите си. Това е запазена марка на останалите партии, които по време на кампании говорят едно и после най-нагло правят точно обратното на това, което са казали. И това създава едно усещане за хаос и, как да кажа, обезверява всеки нормален човек. Затова ние заявяваме, че в следващия парламент ще се опитаме и ще върнем здравия разум. А това по думите му означава да се работи по поетите ангажименти. Ние ще работим за предоговаряне на така наречената зелена сделка, която всъщност прави хората по-бедни и в Европа, и в България. И ще спрем хомосексуалната пропаганда сред децата. Със сигурност ще спрем и няма да толерираме превръщането на нелегални имигранти в България като със статут на бежанци, вследствие на което държавата се грижи за тях и сами да се генерираме допълнителна престъпност. Партията ще работи и за премахване на всички вредни поправки в Конституцията. Ще спреме и в финансовата част всички, точната дума е, алчни простотии, които направи Асен Василев, увеличавайки държавния дълг с 20 милиарда. Това доведе само до за 3 години 30% инфлация, което преведе на нормален език 30% по-скъпи стоки и услуги. Хайде да върнем здравия разум и в гласуването, защото там има здрав разум. От партията призоваха хората да гласуват. Има такъв народ е с номер 1 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.